Здравейте от Пловдив, приятели! Тези, които не сте в България и сте избрали да живеете на друго място, ще ме разберете най-добре. Искам да ви кажа нещо. Ценете място, откъдето сте тръгнали, независимо дали е от голямо, по-малко градче, дори село. Ценете природата, ценете хората, ценете въздуха. Аз сега вървя тук из градската градина и се наслаждавам на слънчицето и буквално на всяка една тревичка, защото във Франция, колкото и да е красиво, различно и хубаво, няма усещането, че си сигурен и че си вкъщи. Така че, ето сега ви показвам центъра на моя роден град, в който съм вече цяла седмица. Имам изключително много и лични и професионални задачи и се възползвам от всяка една секунда, за да се разходя. В момента съм сама и наистина се наслаждавам на всяко едно ъгълче. Обичайте родината ни, независимо от това, че е доста потърпевша от управлението, което имаме. Ние сме прекрасни хора с изключителен капацитет за всичко, а това е Пловдив, прекрасен, древен, вечен и за мен любим. Целувки!